Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем един мод, който не сме правили от доста дълго време, а именно Offense Defense. При него има 4 бягащи, които се борят да стигнат до финала първи, а всеки от тях има по един съотборник, който трябва да ги защитава или да пречи на останалите. Като цяло е голям купон, така че ако искате още подобни модове, не забравяйте да чупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. И по принцип днес трябваше да започна лайв стрима в 14:00, но тъй като всичките ми приятели, с които играя, по принцип още спят, тъй че може би ще започнем малко по-късно. Линк към Facebook страницата ми може да откриете долу в описанието. Така че просто следете, а сега ви пожелавам приятно гледане. Аз и Фрото. Добре, аз ще карам, ти ще буташ. Чайте малко, ще да кажа, хора си взема шапката, ама... Ама, аз ми трябва да бутам. Бата, днеска за първи път снимах с шапка и изглеждам бак странното. 10 за всички, благодаря ти много, мен, ловче за теб. Айде, почнем да бутам. Бата, мене ме сложи от най-тъпата страна. Аз съм такъв дете, да, да, ясно. Ага, ясно кой трябва. А, гледайте километража вътре, бате, друго си е. Това е за кьорави хора. Мали! 10.78 питман евро. Идвам, идвам, идвам. Аре, че вече ми правят на мене питман евро. И на мене. Бате, Тим, да ми дам колега. Бутам да. Последен съм! Нема играм това, брат. Йес, ангеле! Давай, давай. Е, давай, давай, брат. Ти си играм, той ми пречи на мене, брат. Държи червения. Зеления, който е, пак казвам, Денка или Аванката. Таргетвай първия само. Тия деца по-назад не ги закачи. Да, ясно, ясно, ясно. Ти го напреде. Да те бутна ли още малко? Да. Защото, например, аз съм посерен и ти мене ме троваш и така нищо не правиш. Да, да, не знаех, не знаех, ясно, ясно. Значи, контролът с който се гледа надясно. Хелп! Значи, ти ще буташ първия със смисъл, кара деца. Не, мене бе, Фро! Не знай, че завиваш! Ай! Спокойно, хора! Внимай на завоя, внимай на завоя! Бам, бам! Фанах червения! Чакай! Василе! Е, бати питване, върт, чисто! Да, аз съм последен, но окей! Измъкваме се! Бягай! Давай, Стилян, давай! Убит шадва, а така! Бути ме, бути ме! Бута ти червени, че си избега, бе. Стига с оранжевия. Аз съм червения, супер яга, човек. Какво бутате? Я да не го буташ розовия. Чакай, колко червения бута червения, като аз съм червения. Червения обича червения. Оп, оп, момчета, то видиш ма за кръв. Отклоних червения, отклоних червения, отклоних червения, няма проблеми. Оле! Пипип! Давай, давай! Не готио! Айде, давай! Давай, пази от червения. Браво. Давай. Фанка, между другото, ти трябва да ме пазиш, като аз съм най-отпред. Оооо! I'm back, bitch! Това беше като бързи ярост. По-добро беше! По-добро от бързи ярост! Ей! Изядох ми, бе! Аааа! Какво звучи, бе? Давай, давай. Ние сме първи. Аааа! Фанка! Идвам бързо! О, дай, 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 чакай. Чакай, ебала. Чайте, спрая. Давай. Слаби сме. Това е много бавно развиващо. Добре, следващия път може да си... Фро, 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 фро! Ей, мога, много е бърз. Дой за малко. Внимавай. Бутам го. Браво, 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 той ми помогна, той ми помогна за втория. Браво, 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 моето момче. Ако ме буснеш... Не, няма смисъл, няма смисъл, няма смисъл, не, не, не. Мръдни ме! Не ПЦ. Още малко! Това беше направо като копс. Добре, бави ги, бави ги. 5 чекпоинта! Браво, бе! Има червени. Не, ама не. Путаш за брат, като аз съм последен. На последен. Нищо, бе, то пак да го забавя малко. Не, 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 не. Аз продължавам напред. Пяло ти F4. Васе, идвам. Двама са ми! Това да е първи, не е... Ти е тръгвам напред, тръгвам напред. Чай, бутвам те и тръгвам напред. Давай. Бягам напред. Това е доста опит тактика. Червения, червения! Тим червения, да, да, да. Бате, ако Том спечели така... Не, не, не. Падна, падна.
Вие ме изстреляхте от това, бе! Айде! Какво да! Айде, бе? Я виж кой за тебе. Копикет, брат. Васил е копикет. Айде, довиждане. Айде, какво стана, бе? Давай, бутвам брат. А, ясно! Добре, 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 добре. Той е моя брат, ме направи на база, бе. Айде, довиждане. Отивай. Брат, за къща съм, готил си измъкна, готил си измъкна! Помощ! Е, видява, аз съм... Гроб, стрите тук! Аз съм аз, не мога, брат! Майка, пази ме! Не, не, не! О, не, майка! Пази ме от скъла, Ванка! Пази ме! Давай, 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 давай! Добре! Аз се заклещих, бе! Дай, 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 вие луни ли сте, бе? Как това ще спечели, бе? Просто няма коментирам как в рото ме избъска ват към стената, аз не му се обърна, защото когато е... Най-слабия спечели! Най-слабия! Аз! Най-слабия аз! Боля! Дейката беше наотзад и ние вместо и ние фокусираме, нали, червения, розовия, изведнъж Дейката просто мина. Аха. Е бате, половината състезание бях първи. Не, винаги е така. Как те пуснем, за жалост. Пак ли съм такъв? Пак съм кола аз. Да. Пак си кола. Айде, Ванка, пак си кола, ти винаги си кола. Идвам, идвам. Обърнахме, Васе. Ей, ми шанс, респаун. То ма аз те обърнах. Yes! Абе, слив стрима беше изключен, бе, що го има? Добре. Шадове, мириш ли процента на Асурец? Идвам, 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 идвам. Ай, че честих ти ристървах чекпоинта! Обърках страната, бате. Давай, Розов. Аз! О, да, да, давай, Розов. Аз играх пътя. Не знаеш го изявам. Айде! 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 Ай, като лодка, бе, човек. Добре, стига ме бутахте да и двамата, бе, брат. Гейте, дезнаторната, бе. Е, първи си! Какво искаш? Е, какво първи си? Васил е първи! Не, okay. Добре, малко ти беше. Махай се от него. Фро, ай ни цхан! Обърна го, бате! О, бате! Аз съм рип. Ца ще ме върне на майната си. А къде е прадня? Идвам, идвам, идвам. Той и той е емперор, брат, още не е последен. Той не може да ни стигне, брат. Е, аз съм последен. Давай. Защото ме бъгнахте. Не, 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 от трънерите, брат. Нищо, само не имаме малко спокойствие. Как е стари, като ме бутат двама, брат? Ти къде си? Оп. Омърът да не е! Абе, скелете цини, трябва ли мен да ме игнорираш, бе? Защо биш само, брат? Аз ще ги ком. Окей. Не, не, трябва да те игнорира, той трябва да те пази, брат. А той... Няма ги, човек. Оп. Знаеш ко? Питма не, брат, успешна, колеги. Не, успешна, брат. Оп. Оп, вижте как ме вързи. Единия ме обърна, другия ме изправи. Блъскаме го в ръба. Айде, блъснах го. Не, не го блъскам. Държим го, държим го. Това е бе, моля, извинете се, момчета, нали? Държим го, давай, Розов, давай, Розов. На къде отиваш? Бягай! А ти на къде отиваш? Давай, Розов. Давай, какво стана? Вътре, цигна ги, давай. Това е играта. Добре, това не ми харесва. Е, бац, не съм вече първи! Е, нищо. Те ме те изкараха от първи. Марш! Стиляме, ти ли си това изчезвай, брат? Ари, двамата, Марш, искате ли? Ай, то фото вече не е тука! Бат, аз влязох. Мерси, червен. Гледайте си работата. Фроа, марш от тука, марш. Ще ти изям, ой, тумче, ще изям. Идвам, идвам, опитвам се. Не! Розовия избега, розовия избега! Ангела! Горе, те пате, психопати, помощ! Психопати, психопати, вика! Дръжте го, дръжте го! Бутнете в рото! Помили ме, аз съм най-отзаден! В рото е голещ! Не, аз съм най-отзаден, не лъжи! Е, да, че аз съм прито голем! Бе, тук, ще ще не е. Виж на бръждай. Пляс! Кой е зеления? Никой не е зеления, марш от мен! Давай! Васили, давай! Марш от мене! Давай! Я бич!
без да искам, ти видяхте двамата. Не, мене, фро! Бръщи, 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 трябва да бръщи. Това значи не ма за кеща, мене по-рано ма покръв, вече прекръв. Мене ме пратиха, брат, в гората за череши, смисъл. Бате, 10 маймуна! Давай, давай, подиги, давай, давай. Много мръсти таргета ри. Не ми го казвам! Давай! Манка! Хелп! Помиш! Зеления, зеления, Немен! Розов, Немен! Ами, ставете го зеления, дъжи! Ой, ти лут ли си, бе, бро? Дръжте дейката, бе! А, ясно! Влезе, влезе, влезе! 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 Васил, Васил! Васил иска да е такова! Готио! Не, брат, какво той прожи? Давай, давай! Изправих се на... Айде, Васил! Пазите! Давай, Розов, давай, Розов! Човек, мога ли? Оп! Айде! Ванка! Катастрофираха, Ванка! Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Махни го, зеления! Махни го! Махни го! Махни го! Yes! Айде! Финишай, бичес! Удри! Чакай! А, добре, завърши! Удри! Василий, казах ли ти, че от последния ще станеш първи? Че много ясно! Едно на едно на нула на нула. Значи... Ако Денката го вин на финал, Денка сорка, ама нема те пуснем. Някой много тъп се издава. Ща, доле. Аре, Васил за череш, аз викам. Не, Денка! Пак пускате готио. Кой е това? Бро! Ох! Скъла ме гони! Това ще пак е това, не съм първи! Абе не ме, Розов! Аз който видя му правя една питма, еврей си тръгвам. Да бе, аз не правя, брат. Аз който видя му правя аз питма, еврей си тръгвам. Не е таргетинг, той е просто... One-shot. One-shot, ти си бягаш. Fuck! Охо, готя, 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 готи какво направи. Аре, дръжте, не съм първи вече. Държа го, държа. И аз правя така, оставете ме, моля ви се. Не съм първи. Аз ще карам. Бъдни ме, бъдни ме, зелен! Бате, Фро, колко пъти ще ме прецакаш тука, бе, брат? Дръжте отдаде, дръжте отдаде. Скъл, не ме би отзад, брат. Бутам, бутам. Чакай, ма как се виждате като е... Аз ними, не ме, не ме бутай. Бутнете, Васил, точно така, защото е втори. Аз да бутайте го толкова. А, вече първи! И Фрото сега ще ми прави така пупа, Реври. Отива по първия, отива по първия. Отиваш ти, трябва. Вишко, вишко! Аре, заделе! Ох, зелен! Ох, кеф! Дай, Васил. О, ай, бе. Тотан пера разсадна. Не ми даре чекпоинта! Бъгна, лад, чак за! Остана бе, Василий. Бате, бъгна ми чекпоинта! Взе го и не ми го даде. Про! Ами да, бате, той ми провали играта. А, да, аз съм първи. Какво ти играта, брата, сте му мръдна! Еми, какво ги направя? Ай, това нещо не може да... Шиш! Готи, готава, бе. О, не, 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 не. Чакай, ето кай. Бате, ние на готика му направихме манджа. Някой го качих на покрива, брат. Спро! Сори, чакай, чакай, чакай. Минавам дясно. Спок. А, така си го при контейнера. Оп! Наприма, наприма рампа. Аз мисля, че рънерите с задорността и бягат. То няма лойка! Как ще го настигнеш? Ама аз знае къв е джоба! Е да знаеш бе, ангеле бе! Давай, давай, Васил, ти си. Да. Не, убити, Васил, ти мога убити, не мога да се борти. Опа! Държи го. Няма опа, това ние го печелим. Не, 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 аз бях.
Оле, гледай как се върши. А, антикут манера. Блокада! Охо, и аз мога да блоквам, не само вие. Какво си мислите? Така. Зеления! Тръгвам, тръгвам, тръгвам. Денката. Човек, без да ме под колата такова пъкан. Стоп. Така, остана на безумни, че са на банята вече. Бате, що го разглавяте този стълб? При мен той те разглоби в нищото. Човек, един стълб не влезна под колата, сега това ще го... Бреде! Бъй, това къде... Знаете ли коя ако дрифта с спирачката? Знаете ли коя ако дрифта с спирачката? Васенце! Дай, мам! Дръжи се! Оф, това е NPC, как ще си избавя. Браво, бе! А, така. Чакай. Тук искай се. Я гостовете, бе. Дай. Зелен! Дай като му мала. Скъл, бе, аре, бе. Дай. Дай. GG. Не GG. Не GG. Не GG. Дай, дай. Няма, той е на правата вече. Не съм на правата, забих се! Простак! Добре, бе, къпе, той мога късмет, бе. Магика фашкика, чуй. И сега! Васил, Васил! Дръжте, Васил! Моята кола се стъкна! Але-ле-ле-ле-ле! И назад ще завърша! Пускам те! Айде! Мачкай! Брат, толкова съм като шофьор, бе! Ти си нереален, брат, ти си нереален. Казах ти, Василий, че ще биеме това. Да, те ме закараха! Ох, майко! Искам да стигна пачето. Браво! Вау, само и да спечеля не очаквах. Все пак се надявам епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!